Жомай! Нагоре беше брутално, нали? Много яко. Излизаме сега на Бузлуджа и ще върнем да напълним и май да върнем да едем на той. На Узунджово. Виж го сега глупавото, виж го къпа. Не пожарникар, полицай трябва да станеш полицай. Аз ще ти уредя Давай. в Трявна да си... Няма ли, мога пипнат. Добре. Къде да е? Какво каза? Уреждай ма дет искаш. Какво каза? Ако искат да ме спират през такова, аз съм редовен, по-редовен от мен няма. Карам с 35 града. И на 24-ка? Преди попалажа 80 човек, знаеш как ме спираха?